Така, това е поредният апдейт за трихограмата, която сложих на 19 юли вечерта. А днес сме 28 над вечер и понеже ще бера тук този домат, този контролния храст, така реших да снимам какво е положението в момента. Значи, може да се види тук с тези маркираните листи са тези, които си бяха нагризани от тутата. За 9 дена, в които трихограмата стои, няма нито един нагризан нов лист. Ето, виждат се старите, които са отбелязани. Ето тук виждам един, който обаче не съм сигурна дали аз не съм го пропуснала или е нов. Така че там вече е малко хикс. Защото е възможно аз да съм пропуснала. Но по маркираните листи, ето, няма. Ще снимам и додолу. Ето ги. Там, където е било старото, си стои. Ето листа. Тук не знам какво му има, но не е тута. Ето старото наядено къде е било. Ново няма. Ето тук старото, нови няма. Тук магнезиев недостиг. Боже, толкова с магнезии хвърлих. Ето тук. Ето където не са маркирани. Това са, както знаете, двата контролни храста. Ето тук. Това не знае дали е било отпреди. Изглежда ми старо, защото е такова, но не съм го маркирала. Сега дали е имало, дали не, но за 9 дена това е резултата без никакво пръскане. Ето тук тези листи, те са си маркирани, така както си бяха, си стоят. Но следите от наяденото са стари. Тук това се е прегънал всъщност, това не е от него. Ето растението. Показвам, значи за тези 9 дена съм пръскала един път с валмек. Ето го и второто контролно растение. Ето го как изглежда. Така. Това не съм го отбелязала с етикет. Не мога да кажа дали възможно е да е ново наядено, макар че много старо ми изглежда, не е прясно такова. Ето тук тези двата наядени листа така си стоят. И тук има нещо, което сякаш е прясно. Иначе ето го растението. Тук имаше на едното листенце. Това е старо. Щях да го отбелязвам и не го отбелязах. Видя се на предното видео тук на един култук, който е замахане, защото изгоряха тук цветовете, не завързаха. Много държа заради трихограмата. Ето го растението. Да, може би може да се каже, да.
Ето тук вече има, това със сигурност е ново. Има малко тута, значи утре ще се обадя, ще поръчам нови трихограми и ще ги сложа още веднъж. Но за 9 дена без пръскане резултатът според мен е много добър. Всъщност аз предните дни с пръскане имах по-лош резултат. Да, има според мен. Тук-там има наядено от тута. Но така на едно-две места. Не е масово. Но целява е някаква. Този лист е стар и маркиран. Този не съм сигурна от сега ли, аз ли не съм го видяла. Това така изглежда и второто контролно растение. Със сигурност ще поръчам утре още кутийки. Тук в случая има 11 кутийки трихограма и 9 са навън. Ето ги растенията. Как изглеждат в момента. Тази е маркирана, тази до нея не. Ще видим, продължаваме експеримента.